Здравейте, това ще е последното видео свързано с Outlander-а. Готов е пред мене и сега ще ви го покажа. Yo, look, if I show you the place I'm from, you wouldn't believe how I got this far. I'm the rose that grew out the concrete, aka the shooting star. Back then I didn't have no guidance, didn't even know how to use these bars. Now they're calling me superstar. How do I skip through this part? Lil Shay died, I didn't say bad. There's so much regret in this life of sin. Bare fake love I receive on a daily, I kinda regret this life I'm in. I know a man who was sad back then when Joe came home and this righteous thing. Talking about goals. Сега ще ви обясня какво съм направил по него. Като цяло е чисто ново ATV, всичко е сменено от предните амортисьори, втулките, които са тук на откачването, цялата задница е ревизирана. Има нови вътрешни лагери, нови външни лагери. Задните амортисьори са старите, понеже нямаше време вече за кога да ги сменя, но ми се иска да поръчам елка задно окачване, защото е най-доброто окачване. Друго, което съм направил, задните диференциали, семирингите тук и от другата страна, както и отпред, всички са сменени с нови, оригинални, закупени от Zunderg. Най-голямото нещо, което съм направил, да боядисам рамата в канамско червено. Освен рамата са боядисани, както виждате, долните носачи, пружините, задните носачи и пружините на задните амортисьори, както и бидлока на джантата, която е оригинална джанта на Can-Am, която е свалена от Renegade. Както виждате, тук на гайките съм сложил тези щифтове, които са много по-лесни за сваляне и монтиране, отколкото оригиналните. Гумите на машината също така са нови, те са Maxxis Bighorn 2.0 с оригиналния размер, който видва на машината. Ето може да видите 25x12. Сложил съм лебедка. Цялата електроинсталация е направена, вързана както трябва. Сменил съм тук филтъра, който е за помпата. Маркуча за бензина е нов въздушен филтър. Също така нов ремък. Съединителите са изчистени, сервизирани, всичко както си трябва. Нови ръкохватки ODI. Ето го ключа за лебедката. Тук върнах оригиналния стоп, понеже другия спря да работи. Двигателя също е ревизиран, по-скоро топ-енда. Сменени са горна-долна гарнитура на цилиндъра и главата. На главата е направена пълна ревизия. Има нови сегменти на буталото. Целият ремонт е направен от Motomania Казанлък. Така че ако ви трябва нещо за вашия мотор или ATV, обърнете се към него. Също така последвайте Facebook страницата на ATV Клуб Казанлък. Също така кората задната е боядисана в това прекрасно черно от DG Detailing град Казанлък, които могат да обадисат вашата кола, вашето ATV, както виждате. Също така имат полиране, пастиране на фарове, боя, боядисват кули, китват кули, така че ако ви трябва нещо за вашият автомобил, линкове ще има в описанието. Също така ще има линкове и за Motomania и ATV Клуб Казанлък. И мисля, че всичко, което трябваше да кажа, казах. Надявам се монтажа, който направих как да сглобявам машината, да ви хареса и до следващия път.